Jaša šampion je Lalio автомата. Поздрав за патрона, оня големија. Лалио автомата, наказателя на всички тарикати. Бене унай, 7 курвари, но ако се наложи, ще ви взема жените, ще ви спирам банкоматите. Каленто маре, баре колаве, хай си нализи каспиринте, авен тарикате, смешници. Направо камере тумен ге буката, каровен тај камолин тумен. Месемо наказателя на тарикатите. Lalio автомата. Пенело патрони. Lalio автомата. Камара в тумен, ек по ек, стига со хврчи срце. Акана Капризи ми в тумен. Едикен, зарс би тумаре ромненго. Слабаци. Каравен тумен, тумаре ромња даранте на марен тумен. Само се мъже на лайфове и се хвалите. Lalio автомата. Живота ми е класа с много пари, с честен труд патрона ви разбра. Lalio автомата, всеки си мечтае да е като мен, Но просто нямате моя ген. Патрона е един на милион, най-големия кошмар на тарикатите. излезте ми на пари, коли, злато, къщи, без слабаци. Патрона се заклева, ще ви видя скоро. Малко остана, ще ви правя по-големи курви от жените ви. Аз съм патрона, Непобедимия. Lalio автомат. Ще ви чакам да си дойдете и ще ви правя лайф, как ще се молите. Стига сте се правили на мъже от лайфове и километри. Всеки бияш, Но само за минута да ви видя. без слабаци. Трахливци. Патрона се нарича, Имам си пари. карам си колите и ви слагам под краката си. Lalio автомата. Аз съм човека, също човека. От страх няма да спите, Душмани да се върдите, да не ме видите. ще ви наказвам да ви държи влага. Цял живот ще ви правя курви в Германия. Да знаят кой е патрона. Lalio